Имала съм повече от 15 години контакти леки. За клиниката я разбрах преко интернет. За консултация с Обиляна от Македония, от Атлантис компания, се договорихме да сключим заедно договор за тук да направим операция. Много съм благодарна на iStar, по-точно на целият тим. Много е добро, кога гледаш, дека можеш да гледаш. Ми им препоръчвам на сите да дойдат, да пробват, кое що мислам дека няма да погрешат.